Силно съм в арабския свят. Значи на всеки 100 метра бензиностанция. Не кара с темпото, което аз искам. Ама в същото време ме води, той знае къде са ключовите на стадите. Мога да отнеса някаква глоба и дето той намалява където трябва и кара където трябва. И аз се ръковода по него. Към Памуккале, помниш ли? Да. Фетхия, Далян. Дето на едно место гледаме гробовете в Боровата горичка. Да. Помниш ли? Да. Там не нагоре пресъник селца, разни такива. Ей, къде ли не сме отиляме, човек? Какво да ги правиш горките албанци? Живи да ги оплачеш. Такива броя не... Имаме такива подобни. От Борино, като погледнеш на към Йоврен, там някъде в страни има такава интересна гора. Отколо дели не е било на Волчия камък. Йоврен, сещаш ли се? Ще е пътъл. Ти първо ме отлъпне, после напиташ, искаш. Даже не можеш да предположиш какви пътища имат тези тука. А ние сега следващите 6 часа само през такива пътища ще караме. Вади телефона и се снимай, защото тези гледки утре няма ги видиш. Когато става въпрос за илирите, значи говорим за най-корабия народ. Снима ли това мръва камера? Я ви се къде става въпрос. Ай, кой е
haram, edhe shpirti madridesite. Me largohet edhe kripti kur ka qipte kërë. Ти ще говорим от дети казах пътя за отгоре за напълно. Спирам камерата, каквото било, било от тук нататък, ще пусна друг клип. И това панорама, чакай, че е тази сладна работа тук. Йо, да виж нещо. Айде, в сектора, от нашия сектор. Айде сега това да ми кажете на какво ви прилича. Това е тука, почти. Това е така. Направо едно към едно. Круя. Почти неизвестен град.
известен смисъл такъв, защото не е като да говорим за Китън или за Несебър. Кой е чувал това име Круи? Още повече, по кой е чувал за Джорджо Кастрюс? Никой. Ето, това е той. Тук на коне. Туба. Стига на чуя. Тук има всякакъв вид стани. Ако само го нял, никога да ти говоря. Купила също след. Дялка. Чакай малко. Е това. Не това. Това. Моля ми кажеш какво е. Да, знамето на герба на Албания. Има една снимка на село Галата. През 1916 година ли снима на 11-та, не мога ти кажа. Един от хората е облечен в бяла носия и мисля, че има такова кип. Това е Арнаутски фес. Арнаутски фес. Това си е вече албански. Баш албански, но това е Арнаутски фес. Виж какви са папуши. Виж какви са меки. Шарените чорапи. Я виж. Кой плетеше такива чорапи? При нас. Нама Меткоица ни плетеше такива чорапи. Нама ти рабинка не ви ли е плела? Нама ти мановица. Никъде друга да не са плетеха шарени чорапи. Виж там горе, виж. Виж там, не знам дали може да приближа. Куката. Албанската кука е това, ама там горе си е хижа за 300 човека. Ей го на. Джорджо Кастрюти. Да, между другото, Албания е последна напада. Тази част на Албания. Последна напада от Османско. Почти целият Балкански полуостров е завладян от османските турци. Тази част на Албания е точно тази крепост, последната, която пада. Каляде, Круя. Да им да подарим един пейзаж. Тук мириш е вкусно, после ще спреме да. Наготвено мириш. То сякаш ми се иска и на мен е готвено. Тук има и сувенири. Тук има яки сувенири. На Шкодра нямаше сувенири, но тук има убави. Абе, аз защо не гътнах? Защо не гътнах телефона да снимам? Ай, мале, как се прецаках? Трябваше водоравно да го направя, хоризонтален. За да мога да се го качи в YouTube. Но далека се спрях на правилното място. Ами това какво е? Това е купанка, малка купанка. Вместваш мекици. Малка е. Още е прекалено рано, няма туристи.
Между другото, тук не се плаща паркинг. А нашия ганел на манастира, Гложанския манастир, дето е абсолютна цигания там наоколо, нали, да не говорим сега за манастира, лоша работа. Ама те отишли 5 човека, чака да им вземе такса паркинг. 2 лева да платиш паркинг. Ресторант Круе. Така, Гаса, за да си направя, или ще си извода камерката, да се снимам с камерката, защото с телефона. Тези ора влизат ли в Европейския съюз, ще изфърчат в космоса. Толкова съм много напред. Ако се работача голям. Там долу има античен театър, римски. Ами чакаме, ти тук видя ли такса вход да се плаща? Само да не има там излитрена, като аз тук не видях. Мален герой, който е оставил нещо в себе си. Много яка гледка има от тук. Много яка гледка. Обаче, виж, има и останки от джамия. Това са такава жамия, видяме на Берат, в крепостта. Жамия на 700 години жамия. Виж надписа. Гледай каква количка. Количка му, че е запален с двигател. И кара това. Косите са я плод нема, я нисен велоту. Косите са я плод нема, я нисен велоту.